We're going to sing, our first song is called Matthew 28, because we understand that in Bulgaria, not long ago, celebrated Easter. So what we're going to sing is a passage explaining the Easter story. We'll be doing that in a cappella, and our next song will be done to music. So we hope you enjoy. We hope you enjoy. Thank you. Destroy this temple, and in 3 days I'll raise it up. Destroy this temple, and in 3 days I'll raise it up. Destroy this temple, and in 3 days I'll raise it up. Destroy this temple, and in 3 days I'll raise it up. Destroy this temple, and in 3 days I'll raise it up. Sunday morning, as the new day was dawning, came Mary Magdalene and the other Mary to the tomb. Behold, Behold, there was a great earthquake. there was a great earthquake. Behold, Behold, there was a great earthquake. there was a great earthquake. For the angel of the Lord For the angel of the Lord descended from heaven. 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 and rolled And rolled. rolled And rolled. back the stone Back the stone. His countenance was like lightning, and his
участие днес. Сега ни очаква не по-малко атрактивна среща с личности в рамките на срещата разговор "Лекарят и изкуството". Имам удоволствието да ви представя доктор Тотко Найденов, който ще е първият гост в срещата разговор. Заповядайте, доктор Найденов. Това, което бих искала накратко да кажа за него и да спомена части от разностранната му дейност, е, че той е лекар, завършил в ВМИ Пловдив, един от най-авторитетните медицински журналисти и много активен общественик. Специално искам да подчертая неговата роля за създаването на професионалните празници, Денят на българския лекар, Денят на спасението, Чиловите дни, професионалния празник на фармацевтите, така че имате удоволствието да чуете, както и аз, това, което ще адресира към нас доктор Тотко Найденов. Благодаря. Благодаря за поканата. Господин ректор, замректори и скъпи колеги, винаги идвам с голямо удоволствие тук в Пловдив, защото тук преминаха най-хубавите години от моя живот. 66-та до 72 година, повечето от вас не са били родени, но аз винаги ще помня тези години, в които никога слънцето не залязваше, поне за мен лично. След това работих 6 години като лекар в Ямбол, но много баби уморих, да ви кажа честно, и реших да сменя професията. Завърших журналистика задочно, написах над 45 книги, който не ги чел, нищо не е загубил, мога да ви кажа. Но днешната ми лекция е за... Ще говоря, за съжаление, не на английски език, защото не разбирам и пъкел от английския, на чист български език със силно изразен ямболски акцент, на който моля да не обръщате внимание. За лекарите и писатели. Доктор Съмърсет Моам, не знам дали всички знаете, но той е лекар, той казва: не познавам друга професия, която толкова добре да подготвя за писателска дейност от лекарската. Абсолютно е прав. Искам да ви подчертая две имена, които са в световната литература. Не Съмърсет Моам, специално тук, защото той почти нищо не е писал за лекарската професия и не е работил и един ден като лекар, а да ви говоря накратко за Арчибалд Кронин, който всички наричаме писателят на лекарите, и за Антон Павлович Чехов. Макар че сега не е модерно да се говори за руснаци. Особено впечатляваше Кронин, който, чиято основна тематика на творчество е лекарската професия. Роден е в едно село Картрос, Шотландия, точно преди 120 години, като единствено дете на майка протестантка и баща католик. Много странно съчетание, поне в Шотландия. Завършва медицина в Глазгоу с отличие. Работи като ординатор в няколко болници, после е хирург в Кралския флот през Първата световна война. След демобилизацията е минен медицински инспектор в Южен Уелс. В края на 30-та година заминава за САЩ, Канектикът, с жена си и трите си момчета, решен да се отдаде изцяло на писателското поприще. Романите му на лекарска тематика, най-известните от тях са "Цитаделата", "Приключения в два свята" и "Пътят на доктор Шенън". Те ще останат завинаги в световната литература. Той умира в Швейцария през 1981 година. Каква завидна участ, обградена с вниманието на всички лекари. Той живее 88 години. Антон Чехов живее 2 пъти по-малко, само 44. Роден е в Таганрог 1860 година, но не оставя няколко забележителни пиеси: "Вишнева градина", "Три сестри Войчовани", които се играят и до днес. Изключително силен е в късия разказ, като описва героите с една неподражаема любов, симпатия и разбиране, дори когато са хумористични тези герои. Същевременно работи като земски лекар, нещо като селски ОПЛ, общо практикуващ. Особено разтършващ се разказът му "Палата номер 6", която препоръчвам на всички ви, на вас да я прочете, ако не сте я чели, защото наистина е разтърсваща. Почива през 4-та година, 1904 в Швейцария, в присъствието на своята приятелка Олга Книпер, една актриса. Искам само няколко изречения от него да ви цитирам, особено относно писателското творчество, които са показателни и много поучителни. "Краткостта е сестра на таланта. Изкуството да се пише е изкуството да се съкращава. Който е изпитал наслада от творчеството, всички други наслади за него вече не съществуват. Изкуството дава крила и отнася далече. Страшна е преди всичко посредствеността, от която никой от нас не може да се скрие. И дава блестящи определения и на лекарското изкуство.
Моля да се приковете вниманието тук. Ето какво казва той. Щом съм лекар, то са ми нужни болница и болни. Приятно е дори да боледуваш, когато знаеш, че има хора, които очакват твоето оздравяване като празник. Колко, кажете ми колеги, днес в условията на търговския закон и клиничните пътеки могат да препознаят тази фраза за своя. Животът мина, сякаш не съм го живял. Дори в човешкото щастие има нещо тъжно. Вероятно, защото то е преходно. И внимание казва така. Това е много важна мисъл негова. Издевателството над чуждите страдания не трябва да се опрощава. Знаете колко примери имат с източване на здравната каса и прочее, но тук дума имат етичните комисии на Лекарския съюз. Съмърсет Муам остава се рак много малък, роден 1874 година, почива 1965. Установява го чичо му, което го насърчава да следва медицина в лондонската болница Свети Тома, но след дипломирането си той не практикува, както ви казах, дори и един ден. Още като студент пише разказ и разбира, че ще стане майстор на късия разказ. Живее дълго, цели 91 години. Значи повече от Кронин живее. Ето няколко от фразите му. В любовта един я обича, а другият позволява да бъде обичан. В любовта умира. Най-великата трагедия на живота не е това, че загиват хора, а това, че те спират да се обичат. И една съвременно звучаща негова мисъл. Неприятни са ми хората, които презират парите. Това са или лицемери, или глупаци. Парите са шесто чувство. Без него не можете да използвате останалите 5 чувства. Ако нямате прилични доходи, вие сте лишени от половината от това, което представлява живота. Той е бил много меркантилен и винаги е спорил за своите хонорари и получавал най-високите хонорари. Вероятно имало защо. Нищо не остава без последствие, каза той. Хвърлете един камък във водата и вече сте променили Вселената. Ще спомена още един световен лекар-писател Михаил Булгаков. 1891 година в Киев е роден и умира 1940. За разлика от Моам, той като Кронин и Чехов е имал медицинска практика, завърши медицина в Киев, след което работил в военно-полевите болници по фронтовете на Първата световна война и в Бялата армия. Интересно, че не го пращат в Сибир, нито го убиват, но той е бил много талантлив и вероятно го е спасила пиесата му "Дните на турбини", която Сталин е гледал цели 14 пъти. По страниците обаче на ръкописа на последното му творение, романа "Майстор и Маргарита", са открити следи от морфин. Той е бил морфинист, защото имал силно болки в кръста. Морфинист е бил, например, и Гьоринг, но това са други теми. Сред нашите лекари и писатели най-видното явление, безспорно, поне за мен, лекар-писател е Валерий Петров, който е завършил медицина в София и има 2-3 години стаж като лекар. Казал ми, че е работил в Рилския манастир като лекар, защо там не знам. Лекарската тематика обаче съвсем не е водеща в творчеството му. Ще спомена професор Златимир Коларов, професор по ревматология, който успешно съчетава и двете поприща, има няколко романа и сборници разкази. Професор Веселин Борисов има също белетристика. Тук искам да спомена, че много от лекарите са издали медицинска мемуаристика, т.е. своите спомени. Професор Лукан Балабански, професор Ганчо Папуров. Има един доктор Иван Абрамов, възрастен човек, акушер-гинеколог, родом от Пловдив, работил в Добруджа и Варна, с много вълнуваща мемуарна публицистика. За Пловдив непременно трябва да спомена чаровния пулмолог доктор Васил Анастасов, който живя дълго и не остави златни страници за нашия любим медицински университет. Използвам случая да ви кажа, отделе споделих и с ректора, да спомена професор Никола Запрянов, който почина на пределна почетна възраст неотдавна. Нека да направим един конкурс литературен на негово име за лекари и студенти от цяла България. Да започнем някъде през есента, да видим какви материали ще си напишат, стихове, разкази. Ще мислим вече за регламента от там нататък. И използвам случая да ви поканя, ако желаете, на 21 май, събота, в 12 часа, в къщата музей на професор Чилов, на 19 Чилови дни, където наградата Чилов ще получи професор Боряна Делийска, нефролог. Същия ден, един час по-късно, в съседното село Момчиловци, ще обявим това село за център на българския здравно-духовен туризъм и ще проведем една кръгла маса по въпросите на заболеваността, смъртността в България и ролята на здравно-духовния туризъм за укрепване на здравето.
Това беше моето слово и ви благодаря за вниманието.